Големите пожари през лятото на 2007 година изпепелиха над 52 000 декара горски масиви в Старозагорско. Сериозно засегнати бяха борови гори край Дълбоки и Дъбрава, в непосредствена близост до парка Язмото. До този момент в инициативи за възстановяване на гората се включиха хиляди доброволци, младежи, работници от предприятия, представители на неправителствени организации, включително и международни. Кампаниите бяха подкрепени от Американската агенция за международно развитие, посолството на САЩ в България, Обществен дарителски фонд Стара Загора, Търговско-промишлена палата Стара Загора и от много други организации и институции. В рамките на седмицата на гората, организирана от регионалната дирекция, в залесителната инициатива участваха премиерът Сергей Станишев, здравният министър доктор Евгений Желев, областни управители, общественици и граждани. От цялата страна бяха струпани ресурси, техника и хора. Точно тук, близо до местността Язмото, бяха най-тежките пожари. И много се радвам, че днес имах възможност заедно с председателя на Държавната агенция по горите, заедно с областните управители от цялата страна, заедно с министър Желев, да участвам в една акция на доброволци за засаждане на доста голямо количество фиданки, както разбрах, атласки кедър, тези малките фиданчици, и кипарис, които ще възстановят изгорените тогава площи. И тук се планира до края на тази година 900 декара догоре до този хълм да бъдат заседени, което е много важно. Радвам се, че през тази седмица, която традиционно е седмица на гората в България и се отбелязва 130 години от създаването на Национална горска служба, толкова много хора в цялата страна се включиха в акциите за засаждане на нови дървета в страната, защото това е едно от голямите богатства на България. Радвам се, че през тази година до сега са засадени 20 000 декара нова гора. Засадени са общо 36 милиона фиданки. Премиерът засади в неделя 10 дръвчета край Стара Загора и се похвали с умение в тази посока. Аз много дръвчета съм садил до сега. Аз съм засадил сигурно 100 дръвчета поне през живота си до този момент. Днеска добавих още 7-8, което много ме радва. Но много важно е, че чрез фонд Българска гора, чрез Държавната агенция по горите, с подкрепа и на доброволците, този процес на засаждане на нови дръвчета, разширяване на българското гора ще продължи и през цялата година. Както 20 000 декара са засадени до сега, до края на годината са планирани 40 000 декара, което означава със същия темп, който поддържа агенцията до този момент, по 12 дървета на всеки български гражданин през тази година, за да може да се опазва едно от историческите и безценни богатства на България. Премиерът увери, че са направени необходимите законодателни промени, да няма заменки на гори, независимо, че в много държави това било възможно. Тъй като в България се създаде голям ажиотаж и много сериозни подозрения за неравностойни замени, затова решихме, че по-добре тази практика да бъде прекратена. Прие се законодателството и от 1 април, от 26 януари тази година, вече не се осъществяват такива сделки. Това, което беше извършено до тази дата, беше основата на стартирали преди години по някои процедури. И има доста голямо неразбиране, между другото, по тематиката, защото много волно се спекулира с оценките. Първо трябва да се знае, че като количество гора се заменя до правило един декар, който агенцията по горите предоставя, за поне 3 или 4. Това е осредненото. Тоест, в резултат на всичко това се разширява територията на Държавния горски фонд. Много значително. Което е изключително важно, защото той се трябва да се стопанисва и да се развива. Второ, за цените, разбира се. Трябва да се знае, че те се извършват общо от 2003 година от независими лицензирани оценители. Не от Държавната агенция по горите, не от някой друг. Си има процедура за това. И се съпоставя цена за това, каква е, всъщност, не се отчита сегашната стоеност в рамките на горския фонд на тези гори, които са били заменени, а евентуално, ако това влезе в урбанизирана зона, пък ако там се построи хотел, колко ще струва тогава? Което е несъпоставимо, защото няма как Държавната агенция по горите да построи в горски фонд нещо подобно. Важното е, че практиката вече и законодателно, и организационно е прекратена и трябва хората да са много по-спокойни.
Министър-председателят обяви, че ще настоява Държавната агенция по горите да публикува на своята интернет страница всички сделки с горски терени.